27 август 2024 година. Сутринта отплавахме с нещо подобно на нощен бриз от Созопол. Така доста слаб ветрец север-северозапад, който сега ни идва по пътя на излизане от булеварда. Това там е Свети Иван. Запътили сме се към Опотамо, може би Ватарохи. Ще видим къде ще излезем днес. Имаме остатъчна вълна от вчера. Доста силен вятър имаше. Дигнало е до 14 метра в секунда. Към 4 бала вълна. Днеска всички се снимат с гръб.